Здравейте, ние сме GameStars BG и това е вторият епизод от нашето оцеляване. Имахме проблем с първият епизод и не знам дали сте го видяли, но не можах да го кача, защото като го коментирах с Camtasia и нещо се бъгна Camtasia и зета ми изтрев клипчето и затова решихме да не почваме от начало, направо си продължиме. Така, джунглето, добре. Вода взе ли ти? Не, до нас съседите имат. Добре, ама вземи кофе. Ендермен и аз нека съм. Добре, сега аз почвам да купа тук. Аз малко ще побъгвам табелки. Сега ти ми донеси кофе с вода. Дай кофе. Направи си Тайрон в чест. Та много съжаляваме за първият епизод. WTF, сега сложих от... Забравих му името какаовите зърна и веднага порасна. Бах ти пича. И много се извиняваме пак за миналия епизод, но нямаше какво да направим. То няма смисъл, брат. Тогава тук ще ни е за фермата за Коко Бинс. Мани. О, гадо, аз имам само 25 долара. Аз колко имам? Аз имам 2000. Знаеш ли вече колко ще има? Откъде? 7300. Що имаш толкова малко? Малко. 25 долара откъде толкова? Вече знаеш ли колко имам? Колко? 7300 знаеш ли? Лутафа. Добре, тук имаме една кофа. Ще направя още една, да хода глифа от съседите. В теб ли е недържака? Не, той се премахна. Вярно. Че остава тук ябълките? Да, и тъй като можах да кача клипа, за тези 11 диаманта ще си останат за нас. Нали? Много съжалявам, но ютубърс. Така е. Сега имаме 31 диаманта. Ти колео си? 13. Браво. Аз съм трети. Аз сега внимавам и гледам от всякъде да не пъка някой, защото някой монстър. Ти къде си, бе? То сам на върх пи, бе. Така ли? Да, бе. Виж, не мога да те бия никъде. И то за мен защитил там. Трябва да вземем малко лияния. Ще вземем. Те се взимаха с ножица, нали? Да. Запомнил съм, бе. Аз малко ще поселвам някъде да направя там 30 000. Добре. Ще сменят да съм с дефаулт. Так ви казвам. Няколко пак ви казвам. Бавно ми се такова, така че сори. Сега трябва по-фечи в АПС-а, но е ужасно. И качва ми се в АПС-то. С 13, брат. Колко се играеш в момента? 12-13 снимам. Аз в Майнкрафт играя с 157 ППС и 8 и 4. Той аз играя, като не снимам. Пълни са ми дисковете, нямам памет за това, брат. Аз мисля, ако ще правим ли втория етаж на къщата като таван? Искаш ли? Не. Не бе, що ще е яко, като за често. Няма смисъл. Често момент. Как искаш? Добре, аз събрах 24 ляни. Мъни. Само как се... Парито я само 500 долара.
Това е гадно. Аз листа се... Чакай, аз колко имам? Мъни. И 171. Това е гадно, много гадно. Проблема е, че имам много малко пари. Мъни, колко? 21 долара и сега ще ми стана... Все окей. 14, а не. Готов си. О, не благодаря. Знаеш ли вече колко пари имам? Колко? 14. 14? А за какво ги харчиш, бе? Какво казваш? За какво ги харчиш? Аз ти дал 1400, той има 14 долара. 13 хиляди. What the fuck? Съжалявам, че ти ги дал. Да, беше това. Да, мерси. Много. Така. Картоф. Да, ама не е лошо първо да сложи вода. Абе ти сеш ли се, че сама че няма ни стане градината? Сакът не е безкрайен източник. Няма никакъв проблем. Как бе, няма то едно квадратче, една кофа, едно квадратче, брат. Тогава ще направя един безкрайен източник е тук. Някой не го грефи. Но се гледам за първи епизод, абонирайте се. Ще гледам да се реванширам за първи епизод. WTF. Направих безкрайен източник на сбък. И то беше друг път безкрайен. Ма за какво? Сам не е бъгъл. Омага, слагам водата и сам я връща. Да, но то спич. Направо си я направил джакузи, то спич. What the fuck? Тоест, първо си направил това, хем безкрайен източник. И после си го е защитил. То как се махаше резиденция? Рез е много. И резиденция. Това е резко. Фирма, резиденция. Името на Рез. Чакай, Рез. Рез де? Хелп ли беше? Ко беше? Още 3200. Мън, вече имам 13. Значи, Рез. Ютубърс, Рез. Готово. Сега трябва да е безкрайен и тут. Ник. Аз направо първо си ги запълня полетата. Ама то, нали, то ще стане безкрайен източник. Аз ще поразгледам малко след това. Какво ще му разглеждаш, бе? Интересно. Ойно, портал Каменда. Netherworld. Камада или Камент? Netherworld. Ще е портал към Енда или към... И двата има. Недъра. Има портал и към двата. Warpent. Портал. Отивам в Енда. Браво. Трябва да съберем обсидиан. Да си направим собствен портал. Първо искам да енчантнем кирки. Ушкин безкрайен източник. Това си чист бък. Така. Ще видя Warp Jump. Ето. Затова ще го мина на Beehole. То принципно трябва да дадат награди там. Трябва да тепаме скелетони. Скелетонс. Че ни трябва такова.
С бомбил. Да. Мисля, че си направих безкрайния източник там. Да. Обаче ще направим бъг. Значи. Ама бъда. Какво? Кикнаха ме за хак. Че ти не си бързо влиза. То няма, то с къвкагато няма хакове. Питай ме. Омага. Аз се сгреших. Значи са, как беше? Чакай малко. Да. Да. Защо? Отворила ли си на клипта? Сега не мога. Не мога. Кой ще е рез? Сет. С Майнкрафт. Терил. За какво ми? Инвалид резидент. Не. Тук Него. пак ти е. С него. Ресет. За какво не мога да... Той също има ли... Добре, ето, че направихме бъга. Не съм имал си част на клипа. Рес. Ще ми вият паролата. Чакай малко. Фул е сервера, брат. Кажи ми кога да вляза. Влизай. После ми напомни смена паролата. Че ми я видях. Значи. Колко човека на сървър? Влизай, има место. Ама друг. Няма фул. Ти ми като някой лепне. Опишете полоса някой да лепне. Полоса. Колко човека има? Пълно е. Нали, рез, сет, кора, мате, триостет, трио. Някакъв иска да се телепортне до мен. Кой? Деятман. Не. Що? Го телепорта. Да, аз няма. Що иска да се телепортне, рез? Много човек, колко хора има в сървър? Фул, бе. Значи... Кажи ми като някой лепне. Не мога рез ремов. Рез ремов спейс името на реса. Гледаш ли чата? Рез. Confirm. Давай, бързо е, бързо е! Браво.
Инвалид резиденс. Ей, да не би да нямам право повече резиденция. Не. Еми ето, нали? Res select word. Res create ютубъри. Res remove и са Res нали Res confirm? Готово вече. Минах Warp Jump. Трябва да... говори в клипа, бе! Говоря. Да, но аз го забравих, брат. Та сега се опитам 3 часа да направя резиденцията на градината ни. Арес Креате. Готово е сега. Арес Псет Коромате. Опа. Готов си. Мога. Кога ще ме добавят тъпия Рес? Мръзна ми вече. Добре, чай да остана нещата. Скачам вече, що не мръзна. Warp Jump ли си? Ето то, често не ми стига, брат. И аз ще дойда на Warp Jump. Ако ще кажеш после на PP да ме мажеш. Защото да ми вземеш 3 лева. Аз съм 5. Нали беше 13? Нали беше 13, бе? Бях. Къде ти е левела? Бях. Откъде ти е то с 5 левел? Като умрях ми дава левел. Омага, ти от ли си, бе? Да. Не ти, бе! За какво сте го сложили тук? Да мога да се кача, Аз се разхождам от страни по джъмпа. Щях да бъгна джъмпа. Брат, сега ще бъгна джъмпа, като го съкрата малко. Пак ли не можах? Да го мина. Не съм много по джъмповете. И аз се телепортни до мене да видиш какъв бък ще направя. Телепортни са. Погледна колко пари имам. Телепортни са, Shift ли си? Я виж какъв бък. От тук, да. И се качвам нагоре. Тък му се качих и паднах. И мисля това да е втория клип. Само приеми. Дигай го този телефон. Да. Седеш на компютър. Изчезва. Нямам клип. Да си отидем в фона. Приятно, всъщност той го снимам. Ма не е ли крайно време да спеш вече? Добре, хай. Първо ще казваш. Не. Яда ли? Да. Да си взема тиката. Какво? Хамбургери. Бягай от тук, Колко? 1. 2. Да. Какво? Не. Бягай от тук да не се чуш. Не, само.
ще трябва там и затова те предлагам, Бобо. Еми, чакай аз само да си И доставя. намерих някакъв. Това бързо. На мен да? Да, Какво си намерил? някакъв човек с броня. Двама! Давай само напред. Ай, брат! Долу. Видям. Видя ли? аз не Бегай, мога. бегай, бегай от тук, бе! Бак! Или хом. Ма то не е пипила у мен. Я ми изкупа една дупка. Да мина. Идвам. Те се изчезнаха ли? Не. Ма ти си долу. Омага, Ендър. Не бе! Запуши дупката, бе, така. Запуши дупката. Няма. Запуших и вратата. Изчезва от тук да минем. Мин. Защитената територия. О! Бегай, бе. Бягай, бе! Много си прост, бе, тъп. Стига се бута, бе, нещастник. Извинете. Много си прост, брат. Следи да не мога да го убия този. Айде, давай. Давай, служи го. Не, бе. Взех Ей, я. що чупиш, бе? И какво да правя? Какво да направя? Този да го килна ли? Не мога. Служи бързо това тука. Не в мене, бе, бот. Що ще ме бамнат ли? Гледай колко хора се събрахме тук. Омага. Какво бе, пили, ПВП. Нещо пи, отваряш ли ми се? Искаш да си направя едни хубави бронки, а? Warp shop. Отивам да бъгна нещо. Аз трябва да ставам, Бога. Да, още 5 минути снимам аз и ще стана. Ето. Чао. Да, снимам още малко тук да събера един стак тикви и готово. И спирам клипа. Не става много хубаво, но не съжалявам. Това е шет, ама съжалявам все пак сега. Това да направя. Първо аз трябва да изгледам клипа, дали става. И селхен и колко ми даде. Добре, това беше от мен. Да ви харесал клипа. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се. Дайте на палче нагоре. И това беше от мен. Да ви харесал клипа. Очаквайте още много епизоди от нас. Бай!